Сега в студиото на Свободи се влиза едно непокорно и изключително красиво момиче. Началото на годината за нея започна ударно, но и не само в добрия смисъл, защото претърпя един пътен инцидент, но заедно с това пък пусна и нова песен. Много ми е приятно да посрещна в студиото на Свободи се ослепителната поп-фолк певица Диона. Добро утро. Благодаря за поканата. И добре дошла при нас. Благодаря. Радвам се да те посрещна. Здрава, много добре изглеждаш. Благодаря. Напукна информацията, която се появи, че всъщност си в болница. Кажи ми какъв е този пътен инцидент, който те сполетя? Ами аз имах инцидент, който претърпях. Имах така немалко лека злополука, ако мога да кажа, но за мое щастие нещата не бяха толкова критично, колкото медиите ги описаха. Имах така кръвоизлив от носа, но смятам, че той беше вследствие на стреса, който преживях, на напрежението, което нелеко ми се отрази. Това, което мога да кажа за цялата случка е, че се радвам, че съм жива и здрава. Хората, които ме съпъсваха в автомобила също, моите близки, но не толерирам лъжата, която те упражниха върху мен. Те реално ми казаха, че ситуацията е била не такава, каквато ми я представиха. Те ми казаха, че са минали през някакъв камък, докато аз спях в колата и аз им се доверих. Впоследствие разбрах, че това не е било така. Било невнимание на човека, който управляваше автомобила. И горе-долу това са събитията. Имаше така лек скандал в пространството. Но аз го оставих настрани. Реших да не действам така емоционално към тази ситуация и да я приема като част от живота. На всеки изплаши ли се много? Ами нормално да се изплаша. Предвид това, че аз спях, така беше изневиделица. Няма да крия, че и друг път съм имала инциденти. Все пак, знаеш, на нас изпълнителите доста голям процент от времето ми е на пътя, но както вече казах, трябва си здрава психика в случая, за да може човек да не го преживява, да не влиза в такива депресии, да не го преживява твърде лично, а да го погледне като част от нещата и малко по-усмихнато да продължи. Какви други поуки си извади от този инцидент? Ами най-вече да не се сприятелявам с хората в моето обкръжение, с които работя, защото защо? Това е много голяма грешка. Когато бизнес отношенията се така прекалено много преувеличат и станат приятелски, вече се губи нишката и е много трудно да разбереш кой работи с теб, за теб, срещу теб. Поне в моите среди, в които плуваме така. И вече... Не е ли хубаво да знаеш, че все пак на някои от хората, с които работиш, така можеш да се довериш, да положиш рамо? Именно това осъзнах, че доверие може да имаш единствено на себе си и то не всеки път. И до много такива тежки равносметки си стигнала. Ами, за съжаление, по най-гадния начин ми се е налагало в живота ми като цяло да осъзнавам, че наистина това е така. И е неизменна част и приятелите, и семейството, и всички неща. За съжаление, след време ние се раждаме на тази земя сами и си отиваме сами. Така че хората, които идват, са епизодично появяващи се, ако мога така да кажа. И хубаво е човек да има близки, да има семейство, да има приятели, но нали, в края на вечерта да знаеш, че може да разчиташ само на себе си. И то пак казвам не всеки път. Факт е, да, че човек трябва да разчита на себе си, но има ли хора, които ги чувстваш наистина близки в живота ти, дали от семейството, от приятелски кръг, хора, на които наистина можеш да се довериш? Да, имам няколко човека, които са ми, даже не по роднинска линия, те са ми много близки хора, мои приятели, които са били в много дълги години в живота ми, до мен, около мен, в сърцето и така нататък. Това са много лични хора, които не съм показвала в личното пространство, в интернет пространството. И смея да кажа, че така си пазя тези сакрални отношения, защото вярвам и в уроки, и впрочи, аз съм си суеверна лично. Но те от за суеверията те разбирам и аз понякога много наистина залитам в тях, да, което е страшно бреме според мен. Опитвам се да ги махна от живота си, но е трудно. Кажи ми, обаче това хора, които са от преди да станеш известна, преди хората да те познават като Диона. Тук имам една татуировка, ако може да я покажем. Това е с моята най-добра приятелка. Имаме такива еднакви. На моята пише няма значение какво, на нейната пише няма значение къде. С това момиче сме приятелки от 6 годишни. Още преди да бъда в първи клас, си спомням. И до днеска, така, да чукам на дърво, пак казвам, че съм суеверна. Сме в много добри отношения. Това е един от малкото хора, които са до мен, преди да стана популярна. И даже бидейки популярна, нея това е беше такова досадно. О, сега пак ли ще излизаме да те снимат и някакви такива неща. Аз такива хора харесвам около мен, които не се влияят от това колко съм известна, колко не съм и прочее, защото това са преходни неща. Аз също съм неясна с това. И винаги съм харесвала някой да е истински. Много пъти съм долавила хора, които са около мен, заради образа ми, заради популярността ми и заради някакви други евентуални лични облаги, които аз някак да го толерирам. Промени ли се отношението на близките около теб, след като стана известен? Защото понякога това е момент, в който пък разбираш кои са истинските хора до теб. Със сигурност много
стари мои приятели така започнаха да ми се включват в живота под някаква форма, да се опитват да се доберат отново до мен, което аз пак казвам, долавям го. Знам, че първоисточника не съм аз, а това, което се случва около мен, всички тия лъскави камери и прочее. Много е лесно да прочетеш едно такова отношение, което под никаква форма няма как да е истинско и стойностно във времето и изобщо не го... Даже не ги допускам такива хора до себе си. Много здраво стъпила на земята, изглеждаш. Благодаря. Много ми е трудно с тези обувки тук в момента, но се старая. Доста са високи, наистина не знам как успяваш да се движиш с тях. Кажи ми обаче, пред няколко дни се върна от Дубай, да. С това пътуване също имаше много спекулации, с кого си била, защо си ходила, с мъж ли, с приятелки. Добре, да, ако отида, защо трябва да е с мъж? Много ми е интересно, така много като чета някакви медии, какво пишат за мен и така много се смея много пъти сама. Ами бях с моя приятелка. Даже най-странното, че... Това най-добрата ти приятелка, за която спомена, или някоя друга? Друга моя приятелка, пак много близка. Тя е от София. Другата ми приятелка си от моя роден град. С нея сме тук от по-скоро така дружки, ако мога да се изразя. Но така също много си допадаме. Много се разбираме. Тя е много свеж човек. И с нея от доста време си говорихме да отидем в чужбина за нова година. И в крайна сметка, точно седмица преди нова година, знаете колко е трудно да се открие резервация и билет, ние решихме и слава Богу намерихме и беше много интересно. Даже сами си го платихме. Който се интересува да знае. Е, все пак работиш, нали? Би трябва поне една почивка. Не знам за какво работим, ако не може една почивка. Не знам защо хората така си мислят, че като си млада жена и под някаква форма си популярна, задължително трябва някой друг да ти осигурява живота и стандарта. Това е много клиширано. Смятам, че днешните жени, особено така, ако имаш малко повече въображение, можеш абсолютно сама да си живееш един хубав живот, който не е задължително да бъде подкрепен от външен източник. Дразнят ли те тези предразсъдъци, с които се свързват и младите жени, успешните, пък още повече, знаеш, които са в поп-фолк бранша? Като цяло ме дразнят догмите, като цяло не съм привърженик на общия знаменател. Това е, което не ми харесва, но това... Неизбежно е в нашето общество, в наши дни. Хората обичат да поставят рамки, обичат да оправдават собствените си неуспехи чрез провала или съответно успеха на другите. Когато аз не съм окей, трябва да излея моето върху някой друг. Като цяло това си е малко менталитет на нашето общество. Смея да кажа главно на нашето, имам така наблюдения. В чужбина хората не коментират по този начин техните популярни личности. Те ми се възхищават, харесват ги. Знаем пък, че има и много папараци, които ги следят, стоят пред къщите им. Не веднъж и самите ние сме гледали. Просто някак си хората се вълнуват от тези неща. Ето и сега всички се питат наистина ли си била с мъж или с приятелка. Сигурно дори и да го казваш, пак някой няма да ти повярва. Ами не знам, аз ако имам такива лични отношения, аз не често, не и рядко, но понякога си ги споделям в интернет. Винаги като съм имала така по-сериозна връзка, хората са знаели. Но от известно време насам съм решила да се отдам по-скоро на себе си, на себеопознаване, духовно извисяване. Знаете, че идва едно ново измерение в света. И аз съм решила така да се подготвя за това, което настъпва. Все пак няма ли кандидати за сърцето ти, някой, който така да се опитва да те плени? Има, разбира се. Има много хора около мен. Мои близки, хора, с които работя. Както обичам да казвам, нали, някой ме пита, има ли мъж около теб? Миха, мъже навсякъде има около мен. Добре, да ме търсим правилния, предполагам. Като цяло е много важно да кажа, че изобщо не търся мъж. Търся в момента развитието си. Ако някой човек е така достоен за това, което искам аз от едни отношения, то с времето ще си покажа, ще си пролича, ще го усетя. И аз винаги съм казвала, че, нали, има една такава теза. Правилният човек идва. Не, за мен правилният човек остава. Не идва. Той си е там, ти си го виждаш. Идва, но за да остане, може би. Именно. Няма как да дойде просто и така някой, ти да започнеш да го променяш, да го пресъздаваш и виждаш и той да се превърне в правилния човек. Добре. И на финала да поговорим малко за музика, защото пък излезе и новата ти песен. Добре. Непокорна. Непокорна ли си ти в живота и защо точно непокорна заглавие избра? Ами защото е така подходящо за това, което е в консистенцията на песента, текста, съдържанието. Защото аз като цяло си харесвам по-провокативните и текстове, и видеа, знаеш.
Да речем, че аз съм в моя личен живот непокорна, но има моменти, в които съм и смирена, разбира се. Зависи така с кой събеседвам, ако мога да кажа. Какво още ще видят твоите фенове през тази година? Защото завърши с ново парче, посрещаш годината с друго. Ами, подготвям в момента още няколко проекта. Два самостоятелни. Имам и един така дуетен с една дама, която още не мога да разкрия. Да речем, че така ще е човек, на който ще подам ръка. Тоест, български изпълнител ли е чуждестранен? Български изпълнител, така нов, който ще навлизате първа. Много талантлива дама. Къде се срещнахте? О, ние се познаваме доста време и така имахме общ разговор на темата. Но сега в последствие така се развиха нещата в наша полза и решихме да го осъществим в крайна сметка. Другото, което подготвям, е една моя много голяма мечта, която се радвам, че имам късмета и Бог късмет да се осъществи. Ще изкарам, ще направя нещо мое продукт козметичен. Но... Той е свой бранд, ще развиеш. Ох, не знам, няма да бързам да говоря, но наречем, че тази моя идея от доста време я мисля и накрая започнах да стъпвам в нейното реализиране и съм на път. Много се радвам, че скоро ще имам възможността да го... Ще ти стискаме палци, надявам се да се увенчае с успех. Амин. Сигурна съм, че и твоите фенове ще следят с интерес коя ще е тази певица, с която пък ще направиш дует, така че следващия път ще ни гостуваш, когато излезе отново песента. Много ми беше приятно. Мой гост беше Диона. Сега Събуди се продължава. Ето